انك تساعد فاشيس وفوبشتلي също като IPv4 по-големи адреси. Тоест, IPv4 са на тези две битови адреси и основният проблем беше, че много бързо свършиха. И първо там бяха решили да преминат от class-full на class-less рутинг, така че да не се раздават по-малки префикси от slash 24. Обаче това не е достатъчно, за да се реши проблема с свършването на IP-тата и затова се решава да се мине към IPv6. Основните разлики, сега ще ги разгледаме, но иначе адресирането е също като IPv4. Имаме Unicast, Telecast, Multicast, да, нямаме Broadcast. Това е много странно, това е първата странност. Второто е, че всичките опции, т.е. IP header, където имахме IP options, вече имаме екстеншени. Това защо е направено, след малко ще обясня. Нямаме ARP, което е много странно. ARP е заменено от ICMP пакети, нови типове ICMP пакети и така се случва neighbor discovery-то с ICMP. И следващото нещо е, имаме едно нещо, което се нарича stateless address auto-configuration, SLAAC. Идеята му е да можете лесно да си конфигурирате IP адреси, независимо от че нямате DHCP в мрежата. По подобие на link local адреси на тези 169 забравих този. Имаме DHCP отново върху IP и после ще разгледаме малко атаки. Сега, самото IPv6 се дефинира в такава много ръвцата. Тези са основите, които ви интересуват. 5871, как точно тя се раздава в IPv6 адреси и префикси. И тук има няколко допълнителни, които са с информационна стойност за вас. Така, IPv6 header. IPv6 header трябва да съдържа 228 битови IP адреса, source адрес, destination адрес и съответно стандартните неща, които до някъде познаваме от IPv4. Вершина в началото е абсолютно същата дължина, като вершина в IPv4. Идеята тук е да може рутера, базиран на вершина, по-бързо да се ориентира да от тук нататък очаква V4 и V6 пакет. Защо това е важно? Защото можете в чипа вътре да оптимизирате пътя за IPv4 и пътя за IPv6 да бъде реално съвсем други чипове, много по-лесно, защото имате и различни неща, които трябва да гледате. Така, сега, IPv6 header е статичен. Тоест, забележете, че тук нямаме дължина на хедера. Имаме payload length, тоест какво очакваме като дейта от IP пакета, но нямаме на хедера дължина, защото той е статичен. Защо е статичен? Защото в IPv4 това, че това е динамичен, изискваше рутерите да имат някакви буфери, за да може да вземат целия хедер и чак тогава да почнат да го обработват. А така, нямате нужда от алокация, защото вие имате статична големина на този хедър и знаете, че може да се направите такива memory блокчета, които са с тази големина и да свалите по един хедър във всяко едно от тия блокчета и после базирано на това много бързо и лесно да правите рутинга. Поради тази причина в някои имплементации IPv6 рутерите са по-бързи, отколкото IPv4 рутери. Сега това е, казвам някои, поради просто причина, че повечето IPv6 рутери са по-бавни, отколкото IPv4, когато рутират. Говорим за по-стари такива по 10 години, които поддържат IPv6, те са по-бавни, отколкото като отидат IPv4 трафика. Така. Forward Enable Traffic Class са някакви стандартни неща. Next header е какво точно ще носим. Защо е Next header, а не е протокол, както беше в V4? Поради просто причина, че следващия header може да е отново IPv6 header, а не Data header. Не е Data протокол някакъв. Хоп, TTL ни е пак в хоп лимита. Това е в общи линии. Така, да ги сравним тук. Това, което виждаме е, че в V4 имаме някакъв падинг, който трябва да имаме в хедъра, след когато опциите ни достигат. А така, тъй като това е статично, реално няма никаква нужда от допълнителна обработка, т.е. CPU да работим на това нещо. Така, тези неща са разкарани. Internet Header Length, ето къде така, това, което ме обясних. ID, т.е. пакетите вече нямат стрим отгоре, протокола да си мисли как ще се оправя с тези неща. Така, фрагментация,
нямаме, защото имаме допълнителни хедери, които помагат за тази работа. Просто това е изнесено дурене. Това е сега, тук. Самите адреси са малко по-сложни. 32 бита, както знаете, ги записваме в 4 отделни числа, разделени с точка. Което не е голямо, да? Няма чексове, да? Няма чексове, да. Означава, че с някоя държава карта, тя може да бъде побита в хедър, както се иска. Да, може. Това са обиема чексова, леда 4, това няма да се хване. Напротив, ще се хване. Дейтата няма да е стигна в критерия. Ако имаш нещо, което чупи IP хедъра, реално точно ти е на друго място, съответно няма да стигна до теб. Така че, you're the final one. Ако видиш през два дата, на които ксоновата ти са друг пакетите, защото са щупени, но пакета стигна от те, you don't care. Нали? Важното е, че дейтата е стигнала така, както трябва. Защото тя, ако стигне, до те е стигнала по някакъв начин. Така. Първият сериозен проблем, който трябва да решим е изписването и прочитането на тези адреси. Значи 32 бита, 4 трицифрени десетични числа. Не така. Което е проблем, защото това са 32 бита. Когато го направите 4 пъти по-голямо, защото ще имате 16 такива числа, които тотално не може да ги запомните. Не така. Затова решават хората да направят по друг начин записването и първо ще разгледаме тази част. Ще се върна на този слайд след малко. Това са IPv6 адреси. Те се записват в 16-тия вид, за да може все пак по някакъв начин да се изпишат по-лесно. Така. Какво избираме тук в началото? Имаме 2001, 2008 и така нататък. Това е някакъв unicast адрес. Това тук е FF01, но ти казвам, че е multicast адрес. Тия не ги знам на Исус, тя ще така това слайд. Спокойно. Така, имате някакви лунбак адреси, както имате и в IPv4. Важното нещо е, че могат да бъдат променени как се изписват. Реално този адрес тук трябва да има 4 нули. Това тук трябва да има една нула в началото. Тук трябва да има 4 нули. Тук трябва да има 3 линии нули. Тук трябва да има една линия нула. Тези няма. Тоест, това тук се чете 2001, 098, 0000, след това 0000, след това 0008, 0800, 200C, 417A. Дали това е целият IP адрес, трябва целият да бъде прочетен и записан. Обаче това нещо, тия нули малко са излишни. И по тази причина, когато са излишни, когато имаш само нули на някои от тия разделения, тези всичките нули се заменят с една нула. Когато някой от тия тук ти започва с 0, линии нулите могат също да бъдат премахнати. Поради просто причина, че те линии нулите, когато са в хекс, не ти променят реално числото, което получаваш. Съответно, всички линии нули тук е така, както са тия, са съкратени. И са и останат по една нула. Обаче, ако всичките са нули, това, което можеш да направиш, е това цялото нещо да го съкратиш, да сложиш само две двоеточия и FFFF, и така всичките ти да бъдат нули. Сега тук нулите не са ли това, каза се тук. Това тук излезе като IPv4 адрес, не е така. Това е валиден запис за IPv6 адрес. Това е просто като чуем, че това тук са 32 байта. Не, 32 бита. Не е така. Това са последните 32 бита. Имаме още 96 бита от другата страна. Това е валиден начин за изписване, който по принцип е деприкейтед вече. Но може да го видите някъде. Така. И сега цялото нещо как изглежда тук е така. Ако последата имате само нули на някакъв IP адрес, като например ето е този тук, то този адрес трябва да го напишете така. Както видим тук има две нулички, които са празни. Вие ги слагаме и тук е така. Важното нещо е, че можете да съкращавате нулите само на едно място. Не можете, ако имате две нули тук и после имате две нули и тук е така. 800 е само 0 и 200 е 0. Не можете да ги съкратите и тук и тук. Защото не можете да прецените колко точно нули трябва да се сложат и колко точно е дълъг този адрес вече и в коя част са нулите. Поради тази причина това е всяко на едно място и това място е винаги първата част. Тоест, ако имате втори път повторение, тези тук се съкръщават в 0-0. Разберете?
Съответно, loopback адреса ви 0001 се съкръщава до двоеточие 1. Specified адреса, то е само нулички или в IPv4 0.0.0.0 се задейства до две двоеточия. И това са валидните адреси. Тоест, когато вие слушате на всички IP адреси в IPv4, вие специфицирате IP адрес 0.0.0.0. Когато слушате на IPv6 на всички адреси, които са дигнати на машината, вие слушате на две двоеточия. Доста по-лесничко. Това лесничко, обаче се тия съкръщаване тук е така, това става доста проблемно, защото това съкръщаване и тук стига до FFF, ще си да е това адрес. Така, важни неща, които трябва да усетите тук е, че поредните адреси вече не са съвсем поредни. Тоест, вие сте свикнали с следния казус. Имаме IP адрес 8, 9, 10, 11. И очаквате 10 и 11 да са поредни числа. Ако използвате тези поредни числа, е тук е така в IPv6 адрес, ще сгрешите. Защото следващото след 9 в хекс не е 10. След това имате 9 и така нататък. И го казвам отличен опит, защото на първия BGP workshop, който организирах, IPv6 адрес, те всичките ги бях мазал префиците, точно защото смятах в десетични числа, а не в хекс. Съответно, те имате предвид, не е точно това нещо. A, B, C, D, E, F. След което започвате 1, 0, 1, 2. И след това имате 1, 9 и 1, A и 1, D. И така нататък. И така. След което имате 2. Докато стигнете, каунтъра просто е до 16. И така. Просто това трябва да го имате предвид, защото когато смятате поредни адреси е голяма мъка. От гледна точка на префиксите, или уния картончета, които ви показах с IPv4, като гледахме, на гърба и имаше IPv6 префиксите. Или си малко ще ви покажа как аз ги смятам с един онлайн калкулатор, защото тотално не мога да ги смятам. Не, просто отказал съм се дори да се опитвам. Така, вече нямаме, в IPv6 нямаме типа RFC1918 IP адреси. Имаме техен реплейсмент, но не е абсолютно същото. Тоест всички адреси в IPv6 са изключени на loopback, на link local scope, тя да бъдат рутет в интернет. Тоест, можем да кажем, че RFC1918 е заведено с link local scope адресите и всички останали нямаме вече са рутетабъл в интернет. Така, тоест на рутерите единствения лимит, който имаме е за link local и за local host. Да? Unique local. Какво? Unique local. Има ли size local, ако съм стрелюк? Unique local, ли? Да. И то... Дъфът зато не дефинира такива. Но това да. Така, за ти мисля, че... Така, за колко е тези. Тези са... Тези, които реално имаш някакъв... Тъй като нямаме broadcast в IPv6. Нямаме multicast. Трябва да дефинираме кой участва в този multicast. Затова са тук написани Multicast Scopes. Това не е IP адреса единия, който може да се адаптира в интернет, а префиксите, които могат да бъдат адаптирани в интернет. И това е важното нещо. Съответно имате на интерфейса някакъв IPv6 адрес. Имате след това link local, който се създава от MAC адреса на LAN карта, която имате, плюс някакво рандомно число. И създава IPv6 адрес физически, който би трябвало да е уникален за вас. Така, това става, не е само нещо, извинявам се, глупости. Префикс има един за link local и след това имате MAC адреса. F60 беше, F80. Много лесно ще го ви. Така. F80. И MAC адреса на LAN картата в случая MAC адреса ни е 0.8.11.9.6, това къде ни е тук? Тук е 4.0.5, защо не виждам тук? Къде би дадай много отсъщно? Че това също е деприкейт. Не е деприкейт, това колко трябва да работи това нещо, освен ако не си го фаерволиш. Защо да го смятам, колеги? Фак.
И тук в последната част на... В втората част на IPv6 адреса, който ти е един клокъм, трябва да ти дава това, което ти е базирано на MAC адреса на интерфейса. И съм го виждал много пъти, защото го виждам сега. А, да. Аз знам защо. Защото Network Manager ми е направен да генерира рандом MAC адреси. Съжалявам. И тъй като е рандом MAC адреса, след това и един клокъл адреса не е различен. Не е базиран на MAC адреса ми. Така, Admin Scope и Site Scope. Да ги разгледаме двете неща. Admin Scope може да отречете тази сграда и по-скоро тази стая. След това имате Site Scope, което да е тази сграда, и Organizational Scope, което е примерно университета, Софийски университет. И оттам нататък имате абсолютно целия интернет. Като тук идеята е да имате разделение на префикси и тия префикси дефинират каква част от мрежата, до каква част от мрежата трябва да имате достъп. Сега, гледаме Broadbacker, ние започва с 0000. Имаме IPv4 мапнати в IPv6, ето е този префикс и запазен за това нещо. Това нещо би трябвало също да е deprecated вече, надявам се. Не съм сигурен. След това имате Global Unicast, т.е. такива, които във всеки в интернет трябва да видите, започват с 2000 адреси, които вие трябва да получите. Сега е много интересно, че всеки един получава, вие за вкъщи си, не трябва да получавате един IP адрес, така както ви дава в момента доставчика, но трябва да получите един префикс от /64 IP адреса. /64 IP адреса е за у вас си да имате два пъти по колкото IP адреса има в целия IPv4. Това е /64, това ме обяснява. Защо? Сега, това е много интересен казус, аз не мога да разбера защо така съм. Аз лично да ми ще го показвам да ви давам /64, защото ми се струват супер много тя да ми се дават така. Но това е дефиниция по ръфът са. В началото IPv4, това е много смешно, повтарям историята едно към едно. В началото IPv4 на всички са давали по една /24 за вкъщи. След това са почвали да давате всеки по един IP адрес, не така, защото вече малко една /24 прекалено много. Това са цели 254 адреса, не за какво са ви толкова, не ви трябва. Или сега ви дават по няколко милиарда за абсолютно всичко. Защо? Защото вече вие нямате префикс от типа на 192.168.10.0. И тъй като нямате такъв, или трябва да използвате link local F80.NHQC и да го ротирате това на вънка и да го натвате, защото реално трябва да сменете SOS адреса, което ната за IPv6 е нещо, което е, така да го кажем, неестествено. Това е просто причина, че всеки IP адрес в IPv6 трябва да е рутъм в интернет. Което означава, че у вас вие имате нали толкова милиарди или там милиони адреси, обаче всеки един от тях трябва да е достъпен в интернет. Съответно нямате тази защита, защита в кавички, на IPv4 с private IP адресите, които не са рутъм в интернет. Така че рутерите нямат този филтър автоматичен за тия рутъм 19-18. И за мемория тук, че ти имаме адреса. Така, и затова ето всеки вземи нали, всичките девайси от вас да може да ги включиш, нали, без никакъв проблем. Визира се, че в бъдеще наистина ще има много девайси в къщи. Нали. Да, пример аз в къщи имам, наложи ми се да направя една /23, т.е. над 250 девайса, описани в DHCP-тови, за да мога нали, да си движа моята си мрежа в къщи. Като имаш Internet of Things и всяко едно нещо е болче гайка има IP, изведнъж се оказват сериозни проблеми това, че нямаш достатъчно IP адреси. Сега с IPv4 някаква драма, с IPv6 никаква драма. Така, съответно за всеки един лин се дават, тук съм написал 32, но реално първият анонс, който ще дадат е /29. Което нека да видим какво е /29, като използваме IP адреса, който са ми дали тук. Така и да сложим IPv6 calc. И сега ще отворим сайтче, и това сайтче е много хубаво. На него му славаме едно IP адресче и му казваме какво искаме.
Ето е тук, казваме, че ще бъде IPv6, казваме, че това ми е IPv6 адреса и искам да ми даде следващ 29, утре тук е така, само че това... Хайди! Добре. Исках да го изложа с чупена IP адрес да мине, но не стана работа. Така, дай ми след 29-ката, в която се намира този. Не това. След 29 има 34 милиарда мрежи в него. Да, бе. Така. Едва ли са направили и са очаквали, че ще има толкова много IoT девайси? Ясно, че няма имачето и това. Не, това е смисъл, 15 години да бъде по-джо. Това е смисъл към 2000-та година, съответно от 19 години вече е. Така. Total IP адреси, това число мога да чета. Но това е стандартния асаймент след 29, който се дава на лид. Аз като си поисках първи тази IPv6 адреса, дадохме една след 29. След това ми дадох една след 30. Това са... Имам много адреси. Това е, като отидеш и ти ги дават без пари. Фърната за мен, че тя е. Само да вземеш. Така, идеята каква е? Всеки да може да дава по-много на своите си клиенти с цел по-бърз адапшън на IPv6. И от друга страна, реално ние имаме толкова, че тези IP адреси трябва да стигнат за цялата Земя по 100 пъти, плюс няколко планети или такива. Съответно, ние това мислене да може да расте много. В някакъв момент сигурно и 128 бита няма се достатъчно, но това е много далечно в момента бъдеще да го мислим. Така. Реално в интернет обаче, в BGP, протокола, филтъра там, който имахме след 24 най-дългия префикс, който се приема, в BGP най-дългия префикс, който се приема е след 64. Тоест там не може да сложите да анонсирате по-дълъг префикс, примерно след 100. Не можете. Съответно идеята е, че вие стигате до някъде, където има след 64-ка, ако този човек се е разделил по някакъв друг начин тази след 64-ка на по-малки парчета, това си е абсолютно негов проблем и той си прави рутинга там. Но тази след 64-ка е най-малкото нещо, което трябва да минава между интернет доставчици. Ясно? Сега, ще се върна на това, което на мен са ми дали. Вие се дали този IP адрес от тази след 64-ка. Тоест в момента рутера, който е за FMI, ми е дал този IPv6 адрес. Този е в интернет този IP адрес, т.е. аз нямам файлова на V6 в момента, някой може да бомби лаптопа в момента без никакъв проблем. Разбирате ли сега тази идея? Така. Продължаваме нататък. Имате и локал адреси, такива, които вие си дефинирате, че трябва да са локал във вашата мрежа, FC00, F80 са link локал, тези, които се избират базирано на физическия интерфейс, FF00 са мултикаст адресите в IPv6. FF00 е много важно, запомните, защото това е вече нещо, което ще разглеждаме нататък за работата на IPv6. Но преди да стигнем за комуникацията, нека да разгледам какво има вътре в IPv6. И имате IPv6 хедър. Трябва да знаете, че се разглеждат един след друг хедърите и имате някакви други хедъри, които може да сложите, като например Hop by Hop Options хедър. Hop by Hop Options хедър. Трябва всичките рутери според мен да дропят пакети с такъв хедър. Просто причина, че това е source routing. Вие не искате source routing. Най-същите неща, които имаме с IPv4, се получават тук на Hop by Hop. Destination options, някои неща, които ще разгледаме за дестинацията. Routing header, още един source routing header. Фрагментацията е махната от IP header, от IPv6 header. Или може да сложите фрагмент header, който вече да кажем, да, но тук има фрагментична все пак. Тоест, имате пак фрагментейшн, но това е вече в отделен header, който е допълнител, който е също статичен сайз. Това е много важно тук.
Да, но пинг хедър мога да ви изключва, да ви включва и тире опцията на пинга, нали, откъде сте минали. IPsec имате хедъри, Authentication и Encapsulation хедъри и допълнителни други хедъри. Т.е. IPv6 ви дава възможност лесно да го екстендвате, като добавяте просто нов тип хедър. Тъй като просто единственото нещо, което трябва да направите, ще го върна обратно на е, това нещо е тук. Там, където има DX header и полето там е, както виждате, 8 бита. Това е достатъчно голямо число не, за различни екстеншени да направите в IPv6. Реално казвате какъв тип е следващия header, базиран на това число. Ясно? Така. Ето как изглежда цялото нещо. Имате IPv6 header, DX header ви казва, че това е TCP. Съответно, почва е TCP header data. DX header може да видите TCP и UDP същата работа, това е важи. Няма значение, това е тук е UDP, реално тук ще бъде UDP header и data. Ясно? Същата работа. Обаче DX header може да бъде routing header. И routing header има в себе си DX header, който е TCP. Реално, нека да се върна обратно на това хедъра и така. Ето и тия неща са това нещо, което ние гледаме DX хедъра. И след DX хедъра, пак на същото място трябва да имаме DX хедъра, за да може да разберем какво се случва. Така. След това обаче, ако имаме рутинг хедъра, може да има фрагмент хедъра, който фрагмент хедъра да каже, че това е да, в TCP. И така мога да се нахвърлят много хедъчета. Съответно, може да заемаме от тези 1500 байта, както знаете, колкото си искаме, като хедър може да бъде цялото нещо с хедър. Което е напълно валидна атака, трябва да отбележа, защото вие може да генерирате пакет, който има много много хедъри, които трябва да бъдат обработени от отдел. Сега, тук е много важното нещо, което казах, трябва да бъдат обработени от рутера. Ами не трябва. В IPv6 рутера базира цялото си нещо на IPv6 хедъра. И всички останали хедъри може да ги загадва, освен на случая на рутинг хедъра и на хоп-бай-хоп. Всички останали, като например фрагментацията, отиват при клиента, който получава това нещо. От другата страна, endpoint-а се грижи за фрагментацията и рутерите не пука. Ясно? Така че там да се казват всички сканилите хедъри и хоп-бай-хоп хедъри. Просто там е много да се даде и правна ето. Тук първо е спайна хедъри и след това е разна хедъри. Няма никакво значение. Но получава, че той, много ако не поддържа правна хедъра, то все пак вероятно ще е цялото нещо. Значи, имаше някаква задължителна подредба на кой след това трябва да е? Не знам каква беше, не помня и няма и да ви изпитваме това. Това са някакви супер детайли, на които някакво се занимава да ги знаеш. Обаче, реално идеята тук е, че ти знаеш как се хедълва следващите хедъри ти, докато не свършиш хедърите, ще обработваш хедърите. Ако ти трябва да свършиш нещо, единственото това ти правиш, ти знаеш ли къде ти е дейта. Тоест, завидно така. Юнас дейта 1500 байта, локира на стартовете поинта е тук и от този поинта на тази имаш 1500 байта. Не така. След което стигаш до next header по лекцето, докато пасваш IPv6 и знаеш, че следващият header трябва да го пасваш с този код, другия код за този header. В него ти знаеш, че отиваш от това boundary, тук първото boundary, което ти е. Започва следващият хедър, даваш му това boundary, даваш му на кода, който пасва следващото нещо. И така нататък, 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 докато се свършат хедърите. И в момента, в който стигнеш на последния хедър, който ти е тук, ти носи протокол някакъв, а той не е V6 хедър някакъв, приключваш. Това е цялата работа. И ти много бързо можеш да обходиш тия неща, като стигнеш до някой, който ти гарантира, че трябва да дропиш, дропиш целият пакет, нали не те интересува повече. Така, имаме SAP V6, което е по мултикаст и юникаст. Имате на нея две адреса Resolution, който обаче използва ICMP реално. И какво се случва? Машина изплаща един месеч, който се казва Name Discovery на мултикаст адрес в аз за вас бихам го запомни тема FF00 нещо си. Изплащаме един Name Discovery не broadcast, в случая мултикаст, което ни е в link local scope. И този тук, който ни се намира на същия switch, трябва да ни отговори. Не така. Отговаряме с Name
Анонсмент, мисля, че беше. Става Neighbor Announcement и така в MAC адрес таблицата, вече нямаме ад таблица, MAC адрес таблица за IPv6 и се записва за това IPv6 адрес, отговаря това MAC адрес. Това. Така, това може да го погледнем много тривиално и тук е така, IPNL. Тук пак малко са. Вкъщи като напиша това нещо и тук ми излизат поне един екран с IPv6 адреси. Това е, защото аз като пусна един broadcast, т.е. не broadcast, multicast, получавам на всички адресите. Така, другото нещо, което имате е как получавате Default Gateway. Default Gateway в вашата мрежа може да се получите по няколко начин, като първи е вие да сте сигурно забили статично, с, както с IPv4, да си кажете 0.0.0, мина през е това IPv6 адрес и забравяме за положение. Вариант 2 е, рутера да има едно демоче, което се нарича Router Advertisement демо. И това демоче изплаща регулярно Router Advertisement. Тези Router Advertisement, всеки един, който всеки един хост, който ги получи, трябва да се запише в този Router Advertisement и сервис. Този Router Advertisement може да бъде или само за определен префикс, или да бъде 0.0.0. Съответно, интересните неща са, че всички трябва да получават тия Router Advertisement. И всички тия Router Advertisement трябва задължително да се записват в локал таблицата. Ама нито едно от тия неща не е подписано по никакъв начин, т.е. не е верифицирано. Съответно, тъй като това е използва ICMP, вие можете да смените гейтвея, на който си искате, доста тривиално с IPv6. Т.е. аз мога да се направя само като да кажа, рутера съм или нещо и да. Ти можеш да изпратиш ICMP пакет, който е върху Ethernet, Ethernet frame, с Destination MAC адрес, специално на тора, на който искаш да го смениш в рутера. Съответно, като го направиш това нещо, това, което се случва е, че той, като нормален клиент, има by default enable router, accept the router advertisement. В момента, в който изпратиш това ICMP пакет, той се смени дефалтния gateway на теб. И тъй като това е directed Ethernet пакет, никой няма да го види, освен дестинацията. Разбираш? Толкова тривиално е. Нарочно този път си ресетнах с контролите. Крип IPv6 адрес. Така. Дотера адвертайзмата септ, сега само има едно. Добре, защо не го виждам тук? Состо дни, ама... добре. Тъй, като стане... Ето го, акцептра, което е дефалтна стойност. Дефолтно, не съм си го сменял нарочно. Ето е тук е така, conf all и дефолт е едно. Това е Linux kernel, това не е много старо. Не трябва, този е 4.19, не? Това е от миналата година kernel, не е нещо старо. Това е дефалтната стойка. Сега, ако не си успеете това нещо, имате проблем, че тя ще получите всички рута advertisement. И съответно, някой може да ви смени gateway, да минете през него без никакъв проблем. Ако го спрете пък, ако няма DHCP в мрежата, или вие не знаете кой ви е default gateway да си го забиете, ни... имате другия проблем, че вече нямате интернет. Ни той, ни той. Добре, как може да се адекватно да защити? Като може да смениш IP адреса, може да се сменя на рутера? Проблемно, най-проблемно е рутера, адвертайзмата, че на самите рутери се приема също. Заебаваме ли най-две машините? Рутера няма се, рутера. Не да кажа някаква друга дума, че рутера ще ги получава тия неща и ще се подменя рутерките в себе си. Освен ако не го дизейбълне това нещо. Тоест, можем примерно да... Тоест, можем да спрем връзката на някой човек, си писал връзката, интернет връзката на някой човек, чрез рутерни таблици, нали? Да, може.
IPv6 е много досаден, по просто причина, че повечето администратори не го разбират много. И не го разбират точно и тия тънкости на подмяната на ап с ICMP. Не това, което ми обяснява в момента. Ако не го разбереш правилно, повечето хора подхождат както се подхожда с IPv4. Правим си, дигаме си едно IP с правилния префикс за нашата мрежа, след това спускаме DHCP с правилния префикс за нашата мрежа и почваме да раздаваме IP-та. След това установяват, то няма да стане така, най-вероятно ще си пусне рутера адвертайзмент демона и си пускат рутера адвертайзмент демона, за да сайме IP-та на клиентите, което е много добре, няма никакъв проблем. Насаймат се IP-та, всичко 6. До момента, в който рутера адвертайзмент е за да се асайнат гейтовете, до момента, в който някой не се усети, че тук имаме и тази подмяна с рутера адвертайзментите и аксепт рато на рутера не е махнат. Това нещо се случва понякога години след като е допълнят IPv6, защото хората тотално не знаят, има best common practices, но хората просто не ги знаят, че рутера трябва да имаш рутера адвертайзментите. Рутера би трябвало да ползва някакъв динамичен протокол, там, каквото си искате, каквото сте си избрали за V6, но протокола за V6 е не рутер адвертайзмент. Така, ICMP-то под мен е следващите неща, като например Gratuitous App-а е заменен от ICMP пакет. Имате Duplicate Address Detection-а, също е, не то Essential Gratuitous App, е заменен от ICMP. Имате възможност да намерите всички локал префикси, като изплатите няколко ICMP пакета на Direct Multicast адреси и някои рутери ще ви ги снесат много приятно. След това имате ICMP, може да го използвате за DNS assignment, намиране на DHCP сервера и така нататък. Неща, за които при това сте използвали ARP и DHCP протокола, те вече са снесени направо в ICMP. ICMP може да си спуфвате каквото си искате в локалната мрежа. Това е важната част. Можете да си спуфвате нещо в вашата мрежа, може да правите пренастройки на съседчетата с recursive DNS и така нататък. Можете да редиректите трафика през вас, можете да смените на това gateway на някой. Това са много приятни атаки за IPv6, като използвате Neighbor Discovery протокола. Така, за всяко едно нещо от тия имате lifetime, това е така, lifetime на пакета. Тоест, след колко време това нещо трябва да експириаса. То lifetime може да сложите много дълъг или много къс. Ако сложите много къс, трябва да постоянно да рефрешвате, т.е. да бълвате тази информация. Ако сложите много дълъг пък, реално ако се промени някаква настройка в мрежата ви, може да трябва да чакате една седмица, за да могат всички клиенти да се реконфигнат. Не, когато се сложи една седмица сега. Напълно валиден казус. Тук DNS search листата ще ви обяснявам при DNS на така. Имате Stateless Address Auto-Configuration. Stateless Address Auto-Configuration, идеята му е по-скоро без DHCP-та, вие да можете да си настроите някакъв IP адрес. Идеята е, че в рутер адвертайзмента ви се дава глобал префикс, който се използва вътре във вашата мрежа. Да направим аналогията с V4, да кажем вашата мрежа е 80.00/24. Имате такава IPv6, и това не е префикса в IPv6. Този префикс ви е основното нещо и вие от него трябва да си изберете един адрес, рандомли, да изпратите ICMP Neighbor Discovery, да проверите ли този адрес е заед в момента, ако никой не ви отговори, да си асайните този адрес. Ако ви отговори някой, да повторите тази процедура до момента, в който намерите IP адрес, който е свободен от този префикс. Предвид, че имате /64 най-малко, много лесно се намират адреси, които в момента не са заети. Не е толкова сложно. В рутера адвертайзмент, както виждате, се дава допълнително адреса на рутера, IP адреса, IPv6 адреса на рутера, layer 2 адреса на рутера, бъдното за рутера, за този интерфейс на рутера и initial TTL, който вие трябва да си седнете. Забележете сега тук, че това е initial TTL, който вие трябва да си седнете. Това е стандартно, преди беше настройка на кърнела. А сега това нещо ви идва от рутера и ви казва какъв ти трябва да си сложи.
И може някакви други допълнителни неща. При това тук много яко, защото вие така може да номерирате всички хоста в нещата, като им давате различни тяло. Вие, да. За MDU-то е зависли от пъти от Social Destination, а не ссилка на сега. Идеята е, че рутера на таймата е от страна на рутера и рутера си слага собственото мътъл на този интерфейс, на който изплаща рутера на таймата. На единия може да бъде 1500, на другия може да каже, че е 1400. Не така. Важната част тук е да разберем рутера какво е мътъл от неговия интерфейс. Съответно, ние като знаем неговия интерфейс, всеки пакет, който го изплащаме през него, можем да го сложим с такова, да това да ни е стартовото мътъл, т.е. да не слагаме по-голямо и да си губим времето с един пакет повече. Идеята тук е, че мътълото ти го имаш в твоята машина, ще усложиш на 1500. Обаче така, един пакет, този пакет ще изгубиш цялата информация само за това, че мътълото ще върне рутера, че е по-малко. Другото, което е мътълото може да бъде, рутера може да каже, че бъде 9000 мътълото, а ти да си на 1500, което ти можеш да си оплъвиш, съответно да използваш вече 9000. И най-важното, мътълото е префикс. Съответно ти можеш да имаш мътъл от 9000 за local префикса, обаче за default gateway мътъл от 1500. Добре, обаче ако ние пращаме към 8-8-8, ако някои вътре пъти е по-нискъм, ще си го върне така, както ще го върне ресипни грешките за пакмата от изкарването в вечерите. Същото нещо, получаваме грешка и съответно ние знаем да си го намалим. Добре, ако става по върне 9000 мато, обаче свича не поддържа джамбо фреймове. Ако вие си сложите 9000 мато на свича не поддържа джамбо фреймове, вие няма да изпратите нито един пакет. И вие ще се опитате да правите 9000 байта, той ви хляде 500 шокия глоби. Това е джиди ще го плащате. Добре, а това да се случи поддържа, че му фейнове части от AutoNTX или там нещо, което... NDI-NDIX, не. NDI-NDIX е свързано с физическата среда, да разбира самите кабели, коя е жица, на кой пин от кабела. Докато мъдълто е вече data plane, т.е. data, когато се пренася. И това е negotiation, който не съм сигурен, че има нещо, което го прави auto negotiation на мъдъл. Ти си слагаш някакво мъдъл и се надяваш да е това. За мъдъл си едния интрига, аз просто не сега зачем в мемето, като се е. Да, точно, че ти си слагаш мъдъл на интерфейса, това ти е гарантирано колко data ще изплачи за един фейн. Така. Сега, интересни неща тук. Имаме 64 mapping в Hydra за 2002. Сега, можете да ползвате това нещо, но предпоръчителният начин за използване на V6 в момента е да използвате 64 тунел, а не 64 по ръфъцато, както е. 64 тунел означава да направите, да имате V6, както ние тук имаме V6 в момента. Обаче, когато изпращаме пакет за V4 адрес, рутера да ни го изпрати през, да ни го натне през IPv4 интерфейс. Това е вариант 1. Вариант 2 е да се вържете към по-честия казус. Вкъщи имате V6, сте си пуснали вътре във вътрешната мрежа, някакви адреси, някой ви ги е дал. Не знам значение кой ви ги е дал или вие сте си ги измислили, няма никакво значение. Ако вие искате обаче те да бъдат рутабъл в интернет, трябва да ми достъпите да ги закарате някъде в интернет. Най-лесното нещо е да използвате Tunnel BrokerNet, това са Hurricane Electric. Те ще ви дадат /64 префикс за вас. И ще ви дадат IPv4 endpoint, към който вие трябва да се вържете. България най-често се вързва към Frankfurt, че е най-близкото нещо. Съответно, вие си имате IPv4 от вас адрес на интернет доставчика ви дал. IPv6 адресите, които са от вас, взимате и този префикс, който Hurricane ви дава. И раздавате си, достроите си мрежата, раздавате си IP-адресите. И през V4 тунел, т.е. в IPv4 пакет, изпращате V6 header, които отиват до отсрещната страна до Hurricane. Hurricane вече премахват IPv4 и изпраща целият IPv6 към интернет. И вие се едно се намирате в Frankfurt, все едно сте клиент в Frankfurt, разбирате? Защото сте направили такъв тунел.
Сега обаче този тунел е отнел от мъта от ми. За това, че вие в IPv4 сте сложили IPv6. Разбирате? Този IPv4 header, дали сте сложили, в който пише, че носи на IPv6, е взел от мъталото, което имате на машината. Така. Да, ето за това говорих. Имате IPv6 у вас и имате IPv6, ето кое е така в Hurricane. Това, което правите, е едно тунелче върху IPv4. Тоест, това тук ви е изцяло IPv4 мрежа и това е интернетна. Обаче, вие тия три места, тия три офиса, примерно, сте ги пуснали с IPv6, което е много добре и много лесно работи. Така, да, това вече няма какво да говорим. Само секунда. Имате IPv4 мрежа изцяло. След това имате IPv4 може да бъде носено върху IPv6. Тия два лутера тук имат IPv6 само. Това, което славате, следващия хедър ви е IPv6, IPv4, разбирате ли? И IPv4 payload. Тоест, тук в текст хедър на IPv6 пише IPv4. Така, и сега вързвате върху V6, вързвате две IPv4 мрежи, което ви е 4 over 6. Така, някакви въпроси тук с това? Не, Атаки са по общо погледнем на Hacker Choice презентацията. Рутер адвертайзментите ви ги казах. Може да изпращате рутинг хедър меседжи с редирект, съответно да редиректнете трафика. Както имате ICMP редирект, имате в V4 имате абсолютно същото нещо. Така, do not accept that message. Значи така както си асайнвате с DHCP, можете да на DHCP да го кажете не приемам този IP адрес, не приемам този IP адрес. Можете на всички да им кажете, че не трябва да приемат IPv6 адресите и съответно да изгенерате максимума локални IPv6 адреси и всеки един да си ги запише в, да си знае, че не може да ги използва, като си ги записва в локал таблицата. И така просто няма да работи дискаверите на това нещо. Така, какво беше още? Можете да генерирате колкото си искате IPv6 към някакви различни MAC адреси. Не, да запълните MAC адрес таблицата на хостовете. Това е брутално яко, защото всички хостове трябва да... Те имат някаква MAC адрес таблица. Не? Както е таблицата, която ви е приемал, кажем, 30-40 хиляди ентита, същите тези 30-40 хиляди ентита, които може да запълните в IPv4 на всеки един хост, може да ги запълните и в IPv6 и в MAC адрес таблицата. Съответно, да генерирате много IP-та. И до вас може да ви се струва смешно, но първата имплементация на Windows за IPv6 крашва в Windows, като просто ми изпратите достатъчно много такива ентрита, за да се сложи в MAC адрес таблицата. Тоест смешно, но брутално е, че и в Linux се беше случило същото нещо. И тук не говоря за DOS, а говоря, че реално машината нали, кърнела забиваше за някакви такива грешки. След това го оправиха и сега в момента е само DOS, гледа точно на това, че вие можете да си изчистите MAC адрес таблицата с една командичка и да продължите да работите нормално. Обаче, аз мога винаги да ви лимитирам да може да си работите само с Default Gateway и всички останали машини да не може да ги достъпвате в нещо, защото е пълна MAC адрес таблицата. Само Gateway. Така, първо, вие получавате може да изпратите на толо All Those Multicast, Local All Those Multicast пакет и реално да го изпратите от името на който и да е вътре в мрежата и да ги накарате всичките него да го нафулдят. Така както можете да изпратите към Broadcast адреса вътре в IPv4 мрежа, да кажем 10.00/24, тази мрежа ще има 250 хоста, не така. Най-малкият префикс е след 64 в V6.
Всичките решения в тази тъпа вече ще отговарят. Само, че няма да бъдат на вас, ще отговарят на оня питател, дето ви чухте в момента. И питател даже няма да може да си каже какво точно се случва. Вие просто като гледате на Switch, ще гледате супер много трафик към него. И даже няма да разберете защо. В един момент ще видите, че принтера изпраща пинг към Honor's мултикаста, ама как видяваме интернет принтера, сам са в удисея си. И докато разберете кой прави тая бугария, то принтер няма да работи. IP-то на принтера не е много трудно на мен. Ако искате да саботирате принтера, ето ви начин. Така, сега трябва да отворим друга презентация, която е The Hacker's Choice. Тая презентация нарочно я пазя така каквато е от 2006-2008 година, защото не мисля, че има нужда да се применя много. Да, достатъчно информация какво точно има като проблеми. Така, така секунда само да стигна до това, което ме интересува. Така, така, introduction. Това Not Many Hacker Tools Exist вече не е вярно, иначе имате супер много неща, които поддържат IPv6 за чупене. И сега The Hacker's Choice имат много хубав toolkit направо с тия неща. Така. А IPv6 да, абсолютно всички машини, които са живи в момента, което реално можете да направите с един ICMP ping, да не е дама, да е същото нещо. Можете да спуфвате модерен нейбър да го прекарате през себе си, готово с това турче, да направите мен и дебидо. Реално вече би трябвало ли с IPv6, не, няма да стане с качето и дър, но има много лесен начин да генерирате тия неща. Редирект трафик, най-симпи редирект да му кажете на съответната машина, да фейкнете директно рутера, тия неща стават изключително лесни. Така, когато детектите нова IPv6 мрежа в анонсирана от рутера, можете директно да почнете да флудите или другия вариант, който има този тул е, т.е. първоначалният вариант на този тул беше, когато намерите нов клиент в мрежата, защото той се анонсва Neighbor Discovery пуска. Вие като го видите, веднага да почнете, още преди да се изява IP адрес, вие можете да почнете да флудите MAC адреса с наупълните MAC адрес таблица. Така. Не, това първо го детектвате и после го блосвате. Второто. Така. Това Local Smart Tool е реално към Local Broadcast да пуснете. Remote. Сега, това, което на V4 беше да намерите някаква V4 мрежа, която е по-голяма, примерно след 20 префикс или след 19 префикс, не дай се може някоя по-голяма, и да изпратите към broadcast адреса на тая мрежа един пакет, ами имате го с V6. Само, че там работи. Тоест, намирате си някакъв V6 префикс в интернет, към който изпращате към неговия local multicast, му изпращате едно адресче спуфнато и сега всички машини от тази мрежа му отговарят на този адресче спуфнане. Мисля, че почваме да го фиксват това от мен, но все още работи. А сега, този локал мултикаст, т.е. или мултикаст адреси, които искат с Global Prefix сначала? С Global Prefix мултикаст няма, ще имаш само с Link Local, който е в случая, като ти почва, имаш два. Единият ти е на F80, а другият ти е FF00, текущата ти мрежа. Тоест, Global Unicast бяха 2000. След 2000 следва някакъв префикс, който ти използваш, след до 64 там, до 64 бит. След това си ти локал адрес, не така. Съответно, от 2000, което са ти първите 16-32 бита, имаш още 32 бита, което ти е адреса, който ще гледаш. Може би грешно ги смятам. Да, грешно ги смятам със сигурност. Идеята е, че взимаш от 2000, махаш 2000, замениш го с FF00 и взимаш останалата част. Това ти е адреса на мрежата. И така имаш само FFFFF. И това ти е Local Broadcast. То не ти е Broadcast, то е Local Multicast. Да всички да ви кажеш.
Разбира се, много скептичен, защото един колко адреси, те трябва да се ротират. Един колко адреси, да. Мисля, утре да дойде такова нещо на някакъв интерфейс, той не е ало. Само че обаче аз го изплатя преди 2000. Local Broadcast е FF00, нали така? Който е 2001, заменено 2000, заменено с FF00, нали така? И там мултикаста назад. Ама това ще бъде само в моята мрежа, няма да бъде в ремонт мрежа. Да, така. Само че аз знам коя мрежа с по-големият FX. Отиваме за мен да изземем тази мрежа, просто директно ми слагаме FFF накрая. Изпращам към този адрес. Заради префикса това ще ги до утре. От утре ще генерира един пакет, защото това е мултикаст. И всички, които го получат, това е мултикаст. Мултикаст са още самото начало, това да не е мултикаст. Локал мултикаст ти ще бъде това, защото това ти е префикса. Накрая, като си има това префикс, ти имаш пак като бродкаст адреса в IPv4, само че е мултикаст. Който е за да можеш да достъпиш и да изпратиш този пакет на всички в тази мрежа, не на един, който е FFF големи. Ако се става така? Доведе го. Така, сега, можете да намаряте бутонто по абсолютно същия начин, както в V4, в V6, само че с ICMP пакети вече. Тоест не вече, същото нещо. Така, мултикаст, лиса на дискаверите, всякакво това нещо, имате, ако искате да имате реално някакъв мултикаст в V6, трябва да имате едно демоче, което се казва мултикаст лиса на дискавер демо. И това демоче реално регистрира всеки един отделните мултикаст адреси, за които вие трябва да сте записани. Сега вие може да се запишете от името на някакви други машини във вашата мрежа за мултикаст трафик, който те искат да получават. Няма никакъв проблем. И от друга страна имате другия казус. Ако използвате мултикаст, примерно за телевизия, един IP адрес е записан за този мултикаст, но вие не сте записан по никакъв начин. Няма проблем. Изплащате си мултикаст Discovery report и вие се записвате за този мултикаст трафик. Тъй той може да е настроен първоначално статично, но ако приема динамични ентрита, вие реално само трябва да му спуфнете от другата му страна, от която в принцип се настроява мултикаст лиса на дискаверито, да получите фрейма, който е с новото адресче. Спуфвате примерно от рутера, че е дошъл това пакет, че трябва еди кой си IPv6 адрес, вашия, да бъде записан в тази мултикаст група и рутера е казал на случай, запиши го. Така... компетитър даже. Какво? Останеш компетитър на фирмата, която представя. Не, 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 тук идеята е, че ти трябва да се запишеш към случая да ти изплаща пакетите на тебе. То не може да запишеш и други хора. Да, ти можеш да запишеш и други хора, но идеята е, че ти просто фейкваш, ти си компетитор, те пак телевизията си идва от доставчика, където я пуска. Да, обаче ти мога да кажа на съседа, нали? И аз пускам същата. Да, за всички IP адреси, които знаеш, може да я пуснеш IP. Сега интересно нещо е, че това е за телевизия, нали? Реално обаче това нещо може да го използвате за да се джойнете към OSPF-а в момента. Да получавате OSPF notification. И да се джойнете в някой друг мултикаст група, в която по принцип не ви трябва да влезете в момента. Така. Чакай само малко имаше още неща. Да, много интересно нещо е, че с IPv4 беше изключително лесно да еномерираш целия интернет. Реално 4 милиарда там адреса, не са кой знае колко долу адреси. И да ги обхождаш всеки ден, да видиш какво е, какво има на него и така нататък. С достатъчно машини не е чак такава драма да ги обхождаш регулярно. Има много търсачка вече и очевидно не е чак такъв голям проблем да се случи. Обаче, ако трябва да еномерираш целия интернет в IPv6, това вече не е възможно. 228 адреси са много адреси, които трябва да се обходят. Поради тази причина, тук да, те се сметнали, че ако ти искаш да провериш всичките машини, ще отнеме 500 милиона дни в IPv6.
За тази причина в повечето хора това, което правят, когато е добре на Type 6, е да използват сервиси като хуиса на IPRM, за да карат, за да видят кои IPv6 префикси се носират в интернет или някакви публични рутинг, looking glassове, за да видят пак цялата IPv6 рутинг таблица и да номерират само това, което в момента се носира в интернет. Така. Лайва гледахме, така, DHP-то го разказах, Libertyscale-то го разказах, това съм го разказал, така. С Stateless Auto Configuration, Solicitation Attack, може да помолите рутера, имате два варианта на тази атака, едната е срещу рутера, другата е срещу клиента. Срещу рутера може да го помолите за адрес, за адрес, за адрес, като той си солиситейтвате. Това е рутер солиситейшн към рутера. Вариант 1 е да го помолите постоянно, при което да отваряте CPU-то. Вариант 2 е да го помолите постоянно за различен IP адрес и така той си изчерпи по. Сега, второто нещо е по-невероятно да го направите при след 64 адресите, които имате. И това отнема много време. От друга страна обаче, преди след 64 адресите, това са много адреси, отнема много RAM за всяко едно адрес, че да бъде записано в паметта на рутера. И вие можете да направите memory exhaustion атака. Това е просто причина, че 2 гигабайта не стигат за всичките след 64 адреси. Така, Smurf IPv4, Smurf IPv6, тъй като нямаме broadcast адрес, имаме различни мултикаст адреси вътре в локалната мрежа. Link Local, Site Scope и Organization Scope мултикаст адресите. И тези адреси, като ги нацелиш, които не са много трудно да ги нацелиш, защото са последните мак от съответния префикс, просто изпращаш на тях. Така, сега, тук този security research за този exception, дето го пише в RFC 2463, това не е фикснато все още на доста места. Тоест, това все още работи. Пак казвам, зависи от рутерите ви, на които ще видите, но отново рутерите, тази атака специално за мултикаст, да нацелите мултикаст адреса си работи. Така, имате готови тулчета за това нещо. Интересно нещо е, че повечето хора на IPv6 нямат файл. Тоест, имат файл на IPv4, което е много хубаво, обаче тъй като IPv6 не е много разпространен, на IPv6 реално същия порт е свободен. Ако съм ми са слушали на V6 и на V4, през V6 може да го експлойтвате, пък през V4 отдете на файлове. Това е много чест казус. Така, има ли нещо друго, което... Така... Ето и тук е така има нещо интересно. Рутерите по пътя може да не дропнат пакети с рутинг хедър, ако преди рутинг хедър да се служи в агрегейшън. Защото може да не бидат всичките, да обходят всичките, просто да видят, че има фрагментейшън и кажат, окей, аз ще го пусна нататък. В принцип, би трябвало да обхождат всичките. На практика, долу рутери се спестяват това, като видят, че втория хедър след IPv6 хедъра не е рутинг хедър, не го дълга. Така, нещо друго. Това нямаме го обяснявам, имаше мобилно IPv6. Това вече по-скоро е в историята. С идеята, взимате си един IPv6 адрес тук, в FMI, отидете си вкъщи и използвате същия това IPv6 адрес, за да се вързвате към интернет. Имаше си очевидните проблеми. Това нещо, мисля, че в момента тотално никъде не се поддържа. Така. Да, заради тунели, много странни тунели, които може да имате между два рутера. Сега тук е малко грешна схемчката. Е така.
може би тази тя. За тунелната отива на Cisco Fault е възможно в IPv4 интернет да достъпите IPv4 машина, защото там е тунел на тоната, както се вижда и тук в втората част. Ясно. Да е този рутер, може да има тунел от някъде в интернет за V6. И заради е този тунел може да влезете в V4 мрежата. Как точно? Ами вие си създавате V6 адреса тук на тази машинка и изплащате от този V6 пакет в V4 енкапсулиран. И тук е така точно бъде те енкапсулиран от V6, от V4 на V6. Вътрешната мрежа влизате и заминавате. Разбрахте ли да го повторя? Вътрешната мрежа е V6. Вътрешната мрежа е V6. Имаме някакъв тунел между два рутера, за да вържат тия две V6 мрежи, нето на край, нето на две са V6 изцяло. Имаме V4 в интернет. Аз знам какъв е SOS адреса и тук е така. И тъй като само това ми трябва реално. Изплащам с този SOS адрес, пакет нататък, който обаче в себе си има V6. Този V6 ще бъде да сам. И няма да минете с файлово, защото този V6 може да изглежда, че е дошъл от тук. Тоест, не че няма да минете, ще видите с файлово, а файлово ще няма да пеме, защото ще си мисля, че е от другата мрежа. Защо просто не пратим V6 пакета? Защото е тук и така. Най-вероятно имаме... Да кажем, че там го е файлово за V6. Ако този рутер тук има и V6 native, и ние имаме V6 native, защо го пратим директно? Защото е тук и така, това може да има файлово. Ние няма да сме на интерфейса, на който този V6 адрес ще бъде приет. А иначе се вкарваме в този интерфейс, все едно сме в тунела. Разберете? Окей, но това значи, че IPv4 действително е върху всичко и само върху всичко освен тунела, което пак е... Ама не, ти точно тунела го смяташ за вътрешна мрежа. Не, ти си вързал само и тия две места. Окей. И ако го направиш, това се случва много често, администратор казва, да, аз съм пуснал тунел, отива на всичко, прави тунел между двете машини, което е супер. Това го пуска V6 и двоя върху този тунел, върху вече двойката, която е тук мрежата. И ние просто си спуфваме един пакет от тази вече от този V4 адрес. И сме вече в тази мрежа, не той каже. Интересното нещо е, че така може да направим атака, да изглежда, че ние да направим пакет към network B, някакви адреси. И тези адреси да върнат малко към network A и да го напомним тунела. Ние спуфваме просто вътре. Така. Така. За TCP-то си говори после. Така. Да, имаше доста имплементации на IPv6, които бяха в чупери. Разбирайте, плащате спешни крафтът, не има дискавен или рутер адвертайзмент и машината краша. Някакви такива неща. Същите като с IPv4 ситуации. Така, тук има доста описи на подобни неща. Не, тук са 5-6 слайда само с такива проблеми. И това е от 2008. Не е ново, има още много такива. Просто няма смисъл да се апдейтва. Така. Няма да казваме. Така. Флудинга в IPv6 е точно толкова опасен, колкото в V4, с изключение на ситуацията, когато имате хоп-бай-хоп хедери, защото можете да сложите много хоп-бай-хоп хедери и доза CPU кора с хоп-бай-хоп е много брутален. Защото в един пакет ви може да го направите с... То няма лимит от хедери. Съответно, колкото може да съберете в 1500 байта. Плюс минимум от 46 байта за дейта. Това е. Колкото да бъдат. Така... Windows 9. Да. Други неща... Само да се сетя, имаше нещо друго тук. Не, това е. Окей. Все добре, приключиха. Нека ме това за V6 последно. Добре, ти просто отвори The Hacker's Choice. Документацията на фуда не беше Live, кой беше, не забравих. Да, на Smurf.
код,